Ето ни тук, 30 години по-късно. И представих и книгата, всъщност много, няма да говорим за книгата. Ще говорим за времето, в което ние правихме тези неща, които са описани в книгата. За мен това е една книга, която разказва за един период, който в Англия може би се случи 65-70-та година. Тази експлозия се случи тук в България 85-90-та. И освен всичко друго, за мен това е едно доказателство, че нещата вървяха много добре. И как да кажа, това е началото на една новосъществена България. Деца, които аз наричам децата цветя. Пълна хипария. Айде, Льоди, ти си. Мерси. Аз ще започна с едно парче, което го няма в книгата. Това ще е изненада и Займо Ваталов. Имам две основателни причини да почна с това парче. Едната е, на времето Емо беше водещ в Дарик Радио и той спонсорира записа на това парче, което беше записано от вашия колега Димитър Генчев, Митко Каруцът. Парчето е по текст на Румен Ярев. И е продуцирано от Блек Топа. Да. Thank you.
съживихме уникалния реюнион на цветята от края на 80-те в Нощта на героите на 2 юни 2015, за да съхраним нашето културно наследство. А българският рок има своето място там. Продължи 3 часа и половина. Бяхме длъжни да го предложим като обществено достъпна рок-хроника. Защото като европейци смятаме, че мнозина знаят и чувстват, че рокът е много повече от просто музика. Категорично с непорочния си екстаз и до ден днешен измива лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. Те са порасналите цветя на България и тук вече се разплача и не могат да четете. Готови ли сте? Дами и господа, абсолютно начинаещи. Да, убеден, че е моята. Те не само ни дадоха текстовете си, те и тази вечер смирят за вас без в нашите разговори да присъства думичката колко. Благодаря ви, момче. Тогава, преди календарът да е отлистил Деня на героите, музиканти от второто българско рок поколение, фенове, журналисти, приятели, празнуваха излизането на първата рок-антология с хрониката, поезията и снимките от 5-годишната епоха на онези младежи, които не искаха да са тикви в задния двор на естрадната музика. Там, в края на 80-те, цветята на прехода, когато падаха стени и се отприщваха свободни мечти.
момента. Искам да помните тази вечер. Не в някакъв фаталистичен смисъл, а че сме празнували, че сме се чувствали като тогава по-добре, защото продължаваме, защото не сме спирали, защото сигурно има поколение 3 и 3,5, които трябва да черпят нещо от това, което се случва. Край! Thank you.